Като си седнеш у вас пред телевизора там или с книгата на футюйла, какво те топли? Колко пари имаш в банката? Представи си го. На 80 си. Какво ще те стопли кариерата ти тогава? Ако ти няма кой да ти дойде на гости да те види. Атанас Колев, здравей. Не, на втора водка спя с жени и това не е хубаво. Че що да не е хубаво да спиш жени? Спи като се спи. Да. Просто може да ме извикаш. Смятам, че колкото и да си симпатичен, аз като мога да видя 4 пъти в месеца на една и съща улица, спирам да се вълнувам толкова да те видя. Излиза прекрасен изпълнител на сцената. Виждаш как огромна порция от хората, езика им на тялото спрямо него е сено е радио. Любовта рано или късно ни намира, точно когато сме неподготвени, така че... Тя и да ме намери, ще избяга. И не е само любовта. Всички важни хора в живота ми, по един или друг начин, по една или друга причина, са се дистанцирали от мен. Виждаш как почва да им е трудно да ти останат в живота. Което, ако всички в твоя живот стигнат до там, в кого е проблема? Във всички или в тебе? Да им пожелая нещо. Хора, не бъдете като Наско, моля. От Господ здраве, от мен на здраве. Какво мисли за мъжете, които хойкат? Съществува ли вечната любов и кога ще отвори най-сетне гинекологичния кабинет? Наско. Отговора на тези и много други въпроси само сега в Ивка ББ подкаст. Сезон 6 на Ивка ББ подкаст. Преди да започнем, искам да благодаря на Юцата и на Студио Аномали, че за пореден път са наши домакини и естествено на Столбеги, които направиха този уникален сет. Както виждате, стола е уникален и жената върху него също. А мъжа, който е седнал срещу мен, е един синеок бял дракон, варненски тигър, който умее да владее женските сърца. Той притежава X-фактор, притежава филии с лютеница, както наскоро разбрах, и е победител в V-Brother, женско царство. На гости ми е Атанас Колев, здравей. Много се радвам, Привет, че си привет. тук. Ще си позволя да кажа на нашите зрители, че Наско е пътувал от Варна, за да дойде на подкаста и сега се връща обратно, за което изключително много ти благодаря. Yes. Как си, Наско, първо? Любимия ми въпрос. Любимия ми отговор е, ще се оправя. Ще се оправя. Знаеш ли колко често хората си задаваме въпроса как си, без въобще да вникваме в него? Да, то е малко... Той е като автопилот, здрасти. да, по-скоро. Малко е като здрасти. Учтивост някаква. Да, но от Аз куртуазия. много мразя. Какво мразиш? Да ме питат как си, без да искат реално да чуят отговора, да го изслушат. Даже Както не и аз чакат. мразя да задавам въпроса е така, как си. Как си? Да. Макар, че моето е... Аз по-скоро питам, какво става? Което е горе-долу същото. Какво става? Какво става, да. Не, как си е по-зле? Да, Как си е да, по-зле? мога да го видя. Искам да те върнем във Варна. Варна е едно място, където е доста проветливо. И лично аз, като човек, който е израснал във Варна, имах много лоша компания, за съжаление. Попаднах в компания на дилъри, на проститутки, на мутри и така нататък. Ти какво детство имаше във Варна? Много хубаво детство. Аз израснах, по-голямата част от живота си, израствайки, го прекарах при баба ми. И то беше над цветния към вятърна мелница, знаеш? Да. Изгрев. Аз там Малкия живея. изгрев. Така ли? Да. И там много се доближава, как да кажа, според мен това е най-близото до село, което можеш да намериш в града. Защото точно до нас, до блоковете, има лузя, гори, поляни и много предразполагаше да сме навънка по дърветата, по лузята, да си строим къщи, да ядем джанки и зарзали. Такива. Така че бих казал хубаво детство и в хубави училища бях. Не мога да се оплача като цяло. Даже Не си попаднал в прекрасно. този коктейл на... Имаше около мене такива неща, ама аз някакси отвъд нормалната подрастваща простотия, дето тук сега ще пробвам тая цигарка или дай да изпия тая бира. И то никога не съм бил толкова
Отвъд тия нормалните неща не съм се забърквал в големия бъркоч. Но големия батак, Да. както да. се каже, защото аз... ние сме горе-долу един набор, ти си 3 години по-голям от мен, но имаше един период във Варна, в който всички ходихме на дискотеки, час пик, премиум и всички Да. там се случваха разни неща. Така че е добре, че си се опазил, но аз не знаех, че толкова активно си се занимавал с баскетбол. Аз бях запозната, че се занимавал с баскетбол, но ти си бил много сериозно. Защо баскетбол, а не футбол? Не знам да ти кажа. По принцип е много по-лесно за всеки от нас, защото сме такава нация. Много повече футболна нация, в Европа сме все пак и така нататък. Много по-лесно е да се закачиш за футбола и да развиеш страст към него. Примерно, най-малкото баща ми е сериозен футболен запалянко. Би имало логика повече да клъвна нататък. Не, че не съм и футбол съм тренирал, просто така много късичко. Играл съм много и ми доставя удоволствие. Но истинския пламък дойде с баскетбола. Попаднах на някакви записи на Майкъл Джордан. Някакви хайлайтс от времето, като е играл. Не знам какво ми стана. Просто се омагьосах зверски от това нещо и оттам нататък стисках здраво. Много бях разпален. Ти колко години тренираш баскетбол? Ще да знам. 10-12 бяха. 12 години баскетбол. Какво те накара да спреш? Така. Сега ще прозвучи много клиширано. При мен не е само това единствената причина, но тая шурубаджанащината имам човек. Има я. Да, имам човек. Сега тук ще бутаме нашите, ще махнем тоя, ще добавим онзи, дали става въпрос за ръководство, дали става въпрос за играчи. Имаше един такъв момент в отбора ми, в който треньорите, с които израснах и моя треньор, така, с който съм прекарал най-дълго време, Георги Бакалов, го махнаха. Поне от нашия отбор. И сложиха някакъв, който не знам, що го сложиха, но искаха там да си натикват някакви хора, според мен. И в спорта при подрастващите, не знам при другите как е, но едната година има водещ набор, примерно 9-6 и второстепенен 9-7-9-8, примерно. Ние бяхме в година, в която трябваше да... Ние бяхме водещия набор по график, не знам как да го кажа. Съответно, това означава, че около вас се гради играта тази година. Вие сте напред. Вие трябва да играете. Но това не се случи и с моя набор почнаха малко да се подиграват. И един по един, разбираемо, моите съотборници от моя набор почнаха да се отказват. Те са били демотивирани, абсолютно. Да. Аз мисля, че бях последния останал или предпоследния. Опитах се да се преместя в друг отбор. Ти си бил в Черно море? Да. Опитах се да се преместя в друг отбор. Не, Академик Варна. Да. Където много мои съотборници бивши бяха отишли и като цяло просто обстановката беше много по-приятна и щях да играя. Щях да мога да си взимам своето от спорта. Обаче Черно море не ме пуснаха. С аргумента... Ко беше, какво ми казаха? А ти си бил картотекиран? Да. Не ме пуснаха с аргумента няма да подсилваме противников отбор или нещо такова. Ще ме използвате ли тогава? Не. И после вече последните матчове, които изиграх, бяха едни зони. Като ходиш на зони, това е за да се класираш за републиканско. Така. И явно решиха, че им трябва. Аз май бях единствения от горния набор. Другите бяха по-малки, пък нали, в тая възраст има доста голяма разлика между 18 годишен и 16 годишен. Макар че сега май са големи мутанти вече. Да, но аз така понякога, като видя някой момче на 18, свикам.
Но да, не знам, поради някаква причина решиха, че им трябвам и ми се обадиха да ми се примолят. Така А ти в много този период лицемерно. въобще не играеш. Не, аз тогава спрях. Когато Да. не ме пуснаха да се преместя, аз... Нали, това беше последната капчица за мен. Чашата преля и спрях. Да. Беше ми неприятно и като ми се обадиха, аз просто бях обиден. И имах там разговор с треньора, който не е мой треньор. Той даже не беше, както и да няма влизам в детайли. И той така много обаятелно и ловко говореше с мен. Аз бях достатъчно обиден, за да импулсивно даже просто да откажа, но си казах, добре, това сигурно ще е последното. Така или иначе. Скачай, да. От една ера. Ти е да си поиграеш и толкова. Това ли ти беше последната игра? Не. После прекарах, имах някаква пауза. След време прекарах някакво време в Академик Варна. Пак имах пауза и тук не отдавна, макар че преди 2 години имах едни 2 години, в които играх в аматьорска А група и Б група съответно, които са, нали, пак с картотека, първенство там. Да, пак си играеш. То си е малко като Б групата на футболната А група. Да. Поиграх, да. Не беше нищо, кой знае какво, нищо вау, не беше същото за мен. Ема ти вътрешно според мен вече си бил казал, това е всичко от мен за тази вечер. Освен това, нали, аз така започнах, клиширано е това, което казах, нали, защото нещата в спорта и така, но то е факт. Но факт е, че вече беше започнало да се случва нещо с музиката. Смятам, че доста така ми свали прага на търпимост. Защото ако нямах нещо друго, което е разпалило пламък в мен, прага на търпимост ще да стои по-високо и щях да изтърпя повече, преди да се откажа. План Б, реално. Да. А пък ти си имал и то даже в някакъв момент план Б е станал план А. Интересното при теб е, че ти попадаш и в двете, да кажем, професии, в спорта и в музиката, в един аквариум са кули, който от всякъде може да те изяде. Да. Но баскетбола поражда ли всъщност той любовта ти към рапа? Защото не, няма нищо общо. Изобщо. Кога се случва така влюбването ти с рап музиката? Това много странно ми е да го рамкирам. Защото имам чувството, че винаги музиката по някакъв начин е живяла в мен. Там тлеел е някаква жарава. Но аз никога не съм осъзнавал това нещо. Просто назад, като се върна после, понеже имам повод да се върна, и си спомням Нердене в първи клас, Наско и Стапанен да пее на някакъв празник в актовата зала на училището. Даже не помня защо съм се записал. Ама ти ли си се записал или... Ами не помня, да. но помня някаква песен пях с някаква цигулка, тя бутафорна. Даже не си спомням точно. После пък в годините в училище в един час на класа, класната беше казала за следващата седмица всеки да си подготви нещо, стихотворение или песничка. Или... Съответно идва следващия час. Естествено, че всички ги е срам. Сега ще изляза тук и ще пея в час на класа пред дъската. Няма шанс. Аз излязах си едно нищо. Да. Въобще нито ме беше срам. Излязах, фанах и телефона, нали, да се чува по-силно. И нещо там рапирах на песничката. 2 пъти съм го правил това. Значи това говори за някакво скрито желание и страст. Ти като по-малък интроверт ли беше или си беше екстроверт? Може би по-скоро интроверт. Аз винаги повече съм приличал на интроверт, обаче има там и оплитат се в някакъв момент. Ти може би си някакъв микс между двете и това, че... Ами да, то според мен всички сме микс. Просто зависи съотношението какво е.
Да. 70% интроверт, 30% екстроверт, някои са 90% интроверт и 10% То екстроверт. може би зависи в какъв период от живота си, защото Да, просто... да. Може би да. А отличник ли беше? Добър ученик ли беше? Защото сега... Да? Да, имаше едни моменти, в които почнах да се изкалпазанквам малко, ама никога не съм бил такъв, как да кажа, съвсем да Не си изтърва бил юзите тотално калпазан. и траш. Нали? На мен много лесно ми се получаваше. Просто аз, което не е хубаво, как да Защо? кажа, не е хубаво качество. Ами защото знаеш, като знаеш, че ще се получи супер без да си даваш много зор, Мгм. малко ти остава навик да не си даваш много зор. А ти според мен си много добър в комуникацията и преподавателите са те харесвали. Да, с малки изключения, Да. едно-две, които така искрено да не ме харесват. А тя едната жена не беше много добре, както и да е. Да. Имал съм проблеми с тях, но винаги съм усещал и съм виждал как ме харесват. И съм им симпатичен. Ами, някои хора имат харизма. Добре, а абитуриентският ти бал? Помниш ли го? Защото ти Помня. вече, всъщност в абитуриентските години вече си бил Наско Колев. Да. Вече си беше... Ами, Защото ти в X Factor си на 16 години. 16, да. Да. Помня го. Мгм. Не го помня с нищо, кой знае го. Защо всички сме така? Аз моят Сега абитуриентски ще бал е една кажа, от що. най-скучните вечери в живота. То е доста логично. Я кажи, защо според теб? Мисля, че всеки си го е помислял това в крайна сметка, като си прави някаква равносметка. За този ден, още години преди него, почват да се създават някакви очаквания. Така. И те се трупат и се надува един огромен балон от някакви очаквания за този велик ден. И какъвто и да бъде той, няма как да отговори на този огромен балон от очаквания. И затова винаги, почти, нали, ако направим някаква анкета, да речем, че за 90-95% от хората това ще е отговора. Това е защото какъвто и да е този ден за тебе, няма как да отговори на очакванията, които ти си създала за него. Пък и може би, защото си ходил преди това се запознаеш с по-големи хора от тебе и си ходил на един-два абитуриентски бала вече. Не, аз не бях. Не беше ли? Не, аз бях до много късно бях доста кротък. Ходил съм на всички тия места, дето каза, примерно, час, пик, премиум, плаза, не знам си кой. Обаче аз примерно, заради баскетбола, това много така го приемах при сърце. Бях сериозен в тая си мечта. Аз не пиех до 21-2 годишна възраст. 21. Не близвах алкохол изобщо. Аз като ходех на дискотеки и си сипвах исках чаша за уиски. Нали, така малка, къса. Да. Чаша за уиски, къса. Кристал. Да. Кристал. Сипвах или кола, или примерно там студен чай, да е със същия цвят. Ах ти. Мъничко, нали, уиски. И слагам там 1 лед, 2 лечета и на здраве, защото да не ма... братле, как да и не пиш? И да, това беше до много късно. Помниш ли си първото напиване? Кога ти беше? Ще да знам. То първото напиване. Аз никога, примерно, абсолютно никога в живота си не съм повръщал от алкохол. Ти прекали. Обаче сега там има и нещо друго според мен. Много нося на алкохол, първо. Много? Да. Има значение там, чисто дори генетично унаследяваш, няма да навлизам в детайли, но колко бързо черният ти дроб може да се справя с обработването на този алкохол. да ми заговориш за такива неща. Да. И примерно ти си екипирана с такъв капацитет и сили за обработка, аз с други. Да, аз пия една водка, искам да ти кажа, че на втора водка правя чудеса. Така че не е добре. Не, на втора водка спя с жени и това не е хубаво. Не. Защо да не е хубаво да спиш жени? Спикат се спи. Да. Просто може да ме извикаш. Дами и господа, настанете се удобно. По дивана, на дивана, под леглото.
на леглото, на задната седелка, в кино, в асансьора, където и да сте. Вземете си едно битдринксче, отворете си го и приятно гледане. Да, а с какво се занимават вашите всъщност? От какво брашно идва Наско? От какво брашно? Ами, майка ми беше дълги години... Те са работили много неща. Да. Майка ми дълги години беше фризьорка, или поне това е най-така... Може би най-дълъг период в съзнателния ми живот. После, на много късен вече етап, късен по отношение, нали, на това да почнеш да някакво висше да правиш, реши, че ще става акушерка. И примерно, да знам, аз бях 8-ми клас, когато тя влезе да учи за акушерка, и аз като завършвах гимназията, тя завърши, да, и от тогава е акушерка. И сега, предполагам. Да, продължава да си акушерка. Тоест тя е решила да направи много рязък завой в нейната кариера. Да, това много смели хора го правят. Реално нямам представа как Питал го е ли се? решила. Не. Ето виж, мога да я попиташ защо. Как е хрумнало? Верно, аз не знам. Да, това много смели хора в някакъв момент просто решават, че професията, която практикуват, не им харесва. И си викат, И рискуват, защото ти рискуваш, ти не знаеш дали ще ти си получи или не. Да. А пък акушерството е доста трудна професия. Тя Да, не е така да хванеш и да я зацъкаш. За X-Factor искам да си поговорим. Там казваш, че е много натракано лапе изглеждаш там, или поне така са те накарали да изглеждаш. Защото на синхрона, който ти даваш, предполагам, че са ти издавали въпроси, ти първо казваш най-добрия 96 набор. Моля се, кринжвам до небесата. Гледал ли си го скоро? Аз ти го гледах. Не Искаш ли ти кажа, че бях на кастингите, когато бях Вярно, публика? Да. Бях в публика и ти когато беше там. На моя кастинг, тук в София? Да. Вау. Да. Така че няма случайни неща. Ти си била съвсем манечка тогава. 13 години, да. Но да, кажи ми за X-Factor. Тая фраза, като тя каза. Ти може би си запозната как редакторите на Синхрон, особено ако си неопитен, та бутат... Нека да кажем на хората, за всички, които бутат не са запознати. малко, особено ако си неопитен. Значи половината простоти, дето са изръсени от някакви участници в някакви реалитета, особено ако за пръв път са пред камера, са бутнати от редакторите в устата им. И те, понеже къде ще знам аз тогава? Аз казах нещо друго. И те ми не помня защо и как и какво ми го казаха, но да звучиш малко по-уверен, така, малко по-твърдо да бъдеш, нали, за пред камерата е добре, нещо е такова. И ми казаха, кажи, че ти си най-добре, защото аз примерно казах, аз смятам, че съм един от най-добрите в моя отбор, от моя набор, нали, това сме 12 момчета. Той излезе си едно от контекста, да. Да, аз казвам, че съм тук най-добре 9-6 в България. На толкова... Да, то така прозвуча. Да, а това, между другото, после толкова изядах хейт за това от други баскетболисти из страната, защото аз никога не съм бил най-добрия. Изобщо даже. На някакво добро ниво се справях за възрастта си. Истината, че визитката ти изглежда, че си арогантно нахъсано лапе, което е готово да изяде всичко и всеки заради славата. А пък лично според мен, после като съм те гледала и в Брадъра, и като съм ти гледала поведението и в социалните мрежи и навсякъде, ти си много затворен човек. Ти си по-скоро такъв мълчиш, ама захапваш когато трябва. Не да говориш празни приказки, не да си хабиш. Да. Не обичам да говоря, защото просто да говоря. Това е. Да. Гледам по възможност, ако казвам нещо, да е съдържателно. Не просто... Кажи ми, защо според теб хората те харесаха толкова в X-Factor? Говорят и журито, и продуцентите. Какво толкова имаше ти, че толкова много те харесаха, защото то беше видимо? Ако ме биш питала преди 5-6 години, сигурно ще ми е по-лесно да ти отговоря, ама сега съм малко в един такъв период в живота си, дето имам огромен проблем с това да виждам някакви
позитивни неща в себе си. Не знам. Може би, защото бях, особено в началото, преди малко да вляза в машината на телевизията, аз съм и на 16, то ти влияе. Аз почнах малко на всякакви синхронни работи, особено под влиянието на редакторите, малко да преигравам. Но особено в началото, според мен просто много видно бях как кажа, различен като осанка и тип маниер от масата други хора, които биха се записали и са се записали за X-Factor. Може би това. И нали, че е интересно до някаква степен голяма това, което правя явно, защото макар че аз мислех, че ще ме шитнат още на... Не, мислех, че ще ме пуснат на кастинга, защото нали, там не е толкова голяма цетката още и после вече ще ме думнат, защото съм рапър. Пак тук остана. Пак тук гледай какво стана. Да. Аз между другото не бях гледала, гледах ти вчера едно изпълнение на Sexy Back на Джастин Тимбърлейк. Доста интересно. Какви неща си гледал? Гледах, да, нещо не знах, че си бил пял на Джастин Тимбърлейк, но ти с пеенето като цяло, с пеенето, не с рапирането, справяш ли си? Музикален съм. Имам предвид, че мога да пея вярно. Това не означава, че съм голям вокален майстор. Да. Изобщо. Но мога да пея вярно и примерно ако ми се даде еди каква си задача и положа някакво усилие да репетирам песента, да я науча, деца вика, да свикна с нея, ще мога да звуча приемливо. Да. Гледах някакви изпълнения, между другото, от по-фок заведения, хич не е лошо. На Антони Стораро добре се справяш. Добре. Да, аз сега съм така... Пак не съм вокален майстор, но имам повече контрол над гласа си, нали, вече повече години са минали. Знам, какво да правя, какво мога, какво не мога. Днес, ако сега трябваше да се записваш отново за X-Factor, знаейки какво ще ти се случи след него, щеше ли? Да, щях. Даже в момента бих казал най-голямото да на света. Поради ред причини. Липсва ли ти X-Factor? Естествено. На сцената имам предвид. Трябва ли да го върнеш, защото наскоро имах разговор с един от процентите тук и викам, ето X-Factor, малко липсва. Всички много го гледахме. Това беше, може би, едно... Да. Това и Music Idol. Много го гледахме, обаче после се разми работата, защото прекалиха. Що според теб? Защото ние не сме толкова голяма държава. Няма толкова хора тук. И сега ти като направиш 5 X-фактора и 4 от тях са едно след друго. Какво толкова ще излезе? Въпреки, че много хора пеят. Доскоча, ама там не е за пеене. Толкова. Да, какво е X-фактора всъщност? То е хикс неща. Да, той е един голям хикс, който никой не може да дефинира, но знаем кога някой го носи и кога не. Ако трябва да оприличиш преживяването ти в X-Factor с някой филм, с кой филм би го оприличил? Хари Потър, стаята на тайната. С някой филм, че да знам, влакчето на ужасите. Стига, защото... Не, шегувам се. Просто някакъв emotional roller coaster. Приятен, хубав. Да. Да, ти след това подписваш договор с Вирджиния? Да, то се е заложено то в условията задължително, на всъщност, X-Factor. Твоите приятели, семейство, тогава как реагираха? Радваха ли се или бяха малко притеснени? Защото ти си влизаш директно с 200. Радваха, подкрепяха ме приятели, така нататък. Радваха ми се. Нашите бяха малко изподвежди, гледаха. Винаги са ме подкрепяли, но не винаги са одобрявали. Даже по-скоро не. Що, какво ти викаха? Защото това е приказка по-стара от времето, сигурно. Музикант къща не храни, това, онова. Аз се занимавам с спорт, имам амбиции там, физики, математики, неща и как да кажа,
хората от тяхното поколение и по-назад, те са извезани от друг тип разбирания. Там Още. има 5-6 професии. Адвокат, Да, дето са доктор. такива достойни. Да, дето да са супер щастливи, че сина им е станало нещо да. си. И Да. това е. Айде нашите. Който учи, ще сполучи. То е много важно да си образован, но не по начина, по който те го вярват, с мотивите, които им е посадено там. Да, имаме, може би. Ама има и преди, че те са расли в комунизъм. Те имат различни възприятия за това какво трябва да бъде. Ти много ми харесва как умело прикриваш колко си образован и как нарочно прилагаш системата, по-добре ме подценяват, отколкото да ме надценяват. Не, изобщо нищо нарочно не правя. Колко висше... Тая възглавница малко ми пречи. Да, я на Юцата. Юца, моля те, да. Ето така, да се почувстваш добре. Искам да се почувстваш комфортно. Имам една изненада за теб. Сега ще я вкараме да влезе. Да, предполагам, че много обичаш. Ще да влезе. Да, шегувам се. Ето това е един подарък от мен за тебе. Надявам се да го сложиш в твоя бар във Варна. И до филиите с лютеница. Искам ако дойдеш обаче. Да, като дойда, искам да видя тази картината. Излязахме с тази твоя снимка. Тук къде си? Моля? Къде си тук? Излязла се с тази моя снимка. Да, излязах с тази твоя снимка да питам хората за теб на Витушко. Ивка, пипа. Защо не се виждат храчки по нея? Ето храчката, виж? Дури, айде. Ужас, майко. Готови си малко за Ивка Пипа. Ивка Пипа. Айде, Ивка Пипа. Ивка пита! Ивка пита! Ивка пита! Днес на гости на Бебесто е едно момче, което може да ходи на ЗИК и на ЗАК. Едно момче, което може да пуши наргилен нон-стоп. Едно момче, което е копие на Хари Потър. Един мъж, който може да говори толкова бързо, колкото бързо ми тече мисълта в момента. На гости ни е Наско Колев! Момичета, знаете ли кой е този господин? Това е Атанас Колев. Това не е ли Наско Колев? Атанас Колев. Според вас какво се занимава той? Рапър. Според вас той би ли правил секс на първа среща? Да. Много ясно. Да. Мисля, че да. Нали? На такъв. На малко? Да. Кажи ми според теб какви жени хареса той? По-малки от него със сигурност. Нямам никаква идея. Мария Илиева. Истински. Искрени, честни, некомерциални. Сигурно мистериозни. Всички харесват мистериозни. Какво значи? Да си сложа примерно да съм злодеида и да съм мистериозна? Не, да, ноншалантни трябва да сме. Какви? Ноншалантни. Да си прави интересна. Ноншалантни. Ако той беше тук, какво би го попитала? Защо говори толкова бавно? Какви са му мечтите? Дали помни всяко момиче, с което се е забивал? Как му върви снакса във Варна? Ти да не си от Варна? Да. Човек, бога ми и аз. Ево. Още от малки в махлите бръмчим. Тя знае за от снакса. качалки Да, му ще много да яко, закачим. Връщаме се обратно към студиото. Наско, внимай с колежката, че е малко палава. Колеги, обратно към вас. Да, още не слушай какво говори. Боже. Да, ще губиме. Благодаря ти, Юци. Страхотен монтаж, браво на Ивака. Виждаш ли, знаят за снакса във Варна. Да, но се зарадвах, че Ти си казаха бизнесмен. за снакса. На това момиче трябва процентна отстъпка да му пуснеш до живот. Наистина. До живот. Да черпим едно кафе поне. Ако дойде, ще я черпя. Да, само да запомня ли. Аз ще изкарам една снимка. снимка. От малко отдалече я гледах. Да, скриншот ще ти изкарам, да може да... Значи, Маце отиде във Варна да благодариш на Ивка. С промокода ми Ивка 10. За 10% отстъпка. Питай хората какви жени харесваш, какви жени харесваш ти. Какви жени харесвам? Как беше Какви бяха? Ноншалант. Такова да се прави. Да му трееш, да. Да му трее. Да се правиш на недостъпна. Айде. И по-грозни сме. Не. Сега. Заложено е в човешката природа да те придърпва мистериозното, а не това, което ти е сервирано на плато. 100%. Но със сигурност като по-малък, много повече съм се влияел несъзнателно от такъв тип поведение, отколкото сега. Сега по-скоро ще си тегля една майна, защото нямам нерви. Според мен в момента прагът и на търпимост е много така. В това отношение, да. Въобще не се занимаваш с ноншалант. Моля ти сега с такива думи не мога. Използвайте нашите думички. Да. Какви жени харесваш? Има ли Наско стереотип на жени? Сега. Има два отговора на
този въпрос. Дай ми ги и двата. Предполагам да си ми е за... Смятам за всеки го. Да. Единият отговор ще бъде това, което би искал сега да намериш и така се чувстваш в момента, че това и това ми е важно. Това не е неистинно. Другия отговор трябва да бъде направен на база на твоята история. Моята история в случая с жените. Така. Аз бих искал да кажа, че нямам стереотип, но май имам. Защото има разни общи неща между момичета, с които съм имал сериозни връзки. Например? Ако ме питаш сега, аз нямам предпочитание към цвета на косата. Обаче си някакси по-към русо отивам. Да речем. Да. И други особености има в характера ми, които ще наблюдаваш, ако си близо до мен. Обаче в същото време се оказвало, че обичам винаги да има доза, кифлеене. Леко да. Ами да. Мога много да разсъждавам по въпроса. Обичам една жена да се държи като дама. Кой мъж не обича банаско? Не, има хора, които аз познавам, имам даже близки приятели, които като кифлението не е еквивалентно на Не, аз разбрах да си дамичка, да е леко кокетна, да се поддържа леко. Да си обръща внимание, да се поддържа. Вратата, да ми даде дамичка. Има много хора, които не че си го търсят толкова, има и такива, но не им прави чак такова впечатление, ако момичето е Мой брат. Да. Машкарана или дори да не е машкарана, по-първична, с такива маниери, по-грубовати, по-присъщи за един мъж, не им пречи. Това сега за мен не смятам, че е нещо лошо генерално. Просто на мен ми харесва, когато жената е грациозна, има маниерите на дама, нежна е в това как стъпва, как си хваща чашата, как гледа, как говори, какво казва и какво не си позволява да казва. Аз държа на тя. И на това да си обръща внимание. Сега, много е важно да не залитаме в нито една от двете крайности, според мен. Важно е да се каже. Когато единственото нещо, което те вълнува, е външният ти вид, това е също толкова лошо, колкото и изобщо да не те вълнува външният ти вид. Така че да. Някакъв баланс, по-скоро. Да, което е много трудно. Но има някакви такива сходства, но генерално, не бих казал, че имам някакъв стереотип. Да. Питаха те хората за какво мечтаеш? За какво мечтая? За какво мечтая, Наско? Да съм щастлив и да съм бил смислен в крайна сметка, като са тигли чертата. Щастието е много относително понятие. Ти днес можеш да си щастлив, след 2 часа да си. Истински щастлив. Не е това, дето се объркваме. Кога смяташ, че сме истински щастливи? Когато знаеш, че си важен за някакви хора, за някого, и когато някой на теб ти е важен. Тогава. А професионално? Когато имаш семейство. Такива неща. Кое те вълнува повече? Семейството или професионалните успехи на този етап? И двете. Но аз имам само професията. Другото го нямам. Смятам, че семейството и това, за което говорех досега, е нещо, което
да осмисля и ти носи истинското щастие. Защото представи си как накрая на 80-90, дай Боже, всички да са живи и здрави, като си седнеш у вас пред телевизора там или с книгата на футойла, какво те топли? Колко пари имаш в банката? Как, не знам си каква кариера си построил? Представи си го, на 80 си, у вас, с книгата и седиш. Вече няма какво толкова, ще може, вече трябва да си почиваш. Има хора, които обичат да остават активни до край, което е чудесно, но за целта на аргумента ми, представяме си, че ти вече само почивка някакво да правиш, седиш си у вас сам с книгата. Какво ще стопли кариерата ти тогава? Парите, там и всичко материално. Ако ти няма кой да ти дойде на гости да те види. Внук, внучка, там деца, жена, ако нямаш, дай Боже, и тя да е жива. Какво ще стопли? Ще кажеш, на 80 години дядо ти, баба ти, каква кариера направих. Да, бе, да. Ще си един много богат нещастник. Това ще си. Или там много успешен, много велик. Има и много хубави неща в един друг. Яйкс. Извинявам се много. Не съм си спрял. Преселява глава. Не съм си спрял звука, да, извинявам се. На сайта на Макарон БГ има всякакви активности за всякакъв вкус. Може да се издигате с бон, да отидете да хапнете една вечера, да се научите да яздите коне или каквото пожелаете. И да се възползвате от промокода ми BELA10 за цели 10% отстъпка. Защото 10% по-добре в пазвата, отколкото на вятъра. Сайта на Макарон БГ, Ивка 10. Айде, чао! В един друг ред на мисли има, според мен и моите разбирания, един много голям плюс да направиш нещо значимо в живота си по отношение на кариера. Това да оставиш нещо, смисъл, да бъдеш запомнен, защото мен много ма дразни мисълта колко нищожен е човешкия живот. Една секунда. Да. В космическия свят и после една секунда. след еди колко си години няма да остане един даже дед да си те спомня, нали? Ти просто се изтриваш. Но това вече е други неща. Но наистина този пример, който дадох в тия обстоятелства, в този момент от живота си, ти без значение какво си направил като кариера и какво богатство имаш материално, ще бъдеш нещастен, ако нямаш другото. Интересна гледна точка. Може би си прав до някъде, защото прав хората съм. сме много лакоми същества и винаги искаме от всичко да Така имаме. е. И това да имаме, и това да имаме, и тая ябълка, Така и е. динята, и пъпеша, и всичко. Но понякога трябва да правиш избори в живота, които обаче ти костват други неща. И Да, добре. да, Който и но- какъвто избор да, да е направил. но- Накрая ще бъде нещастен, ако няма това. Гаранция. Ние сме така създадени, ние сме извезани по този начин. Ние сме социални създания. И в ядрото ни е заложено да се възпроизвеждаме, това е запазило нашия вид, това не е запазило като... Ти не можеш да избягаш от това. Може да си намериш някакви извинения, с които да живееш добре. А аз съм човек, който е изключително, по принцип съм циник в това отношение. В много отношения. Не съм някой... как че ми избяга думата от устата, някой лиглю розавеещ, постоянно Купидон и голямата Свети любов. Валентин. Да. Изобщо. Да. Просто това са фактите. Ако някой ти каже на смъртния си одар, сам като куче някой да го изпрати после до гробищата, ти каже, бе, много съм добре човек, знаеш какви пари направих и много съм известен, но лъжи, просто лъжи, защото го е срам да си признай, че е нещастно Да, човек копеле. е социално животно, трябва да живеем с хора и да не се затваряме. Ти има ли си моменти в живота си, в които
не искаш да излезеш от вас, седиш си, влизаш в най-тъмните си дебри на душата и решаваш, че трябва сам да се пребориш с тая чернилка, която не спира да капе по стените около вас. Аз винаги решавам, че сам трябва да се боря Защо? с чернилката, Знаеш колко което е хора- много грешно, Да. може би. Сигурно. Но не съм човек, който не се затварям вкъщи. Това, между другото, мисля, че това е много добра оценка за вътрешния ти мир и спокойствие и отношенията ти с теб самия. Дали си способен да си останеш сам вкъщи? Или не ти е много спокойно? Почва да те смачкват стените. Да, Да. аз го правя това, но отивам някъде. На хотел, примерно. Или... Не. В случая може да съм в бара. Мгм. Дори след работно време може да остана сам, може да отида на кафене, на разходка, на барче, на кино. Мгм. Сам. Сам. Ходил ли си сам на почивка? Да. Много е хубаво. Мгм. Да. Да. И това означава, че Аз обичаш себе си. Което Голяма... нямаш. Не бих казал. Аз голяма част от деня си, като изключа времето, нали, защото сега покрай снакса, като отида в бара, аз, нали, давам много от времето си там. Ма ти много работиш там. Къде е, защото искам да съм полезен, къде е, защото не знам какво правя в живота си днеска и ми виси сопола, дай поне да не съм само тук, ще се въртя в бара. Но прекарвам голяма част от времето си там генерално, през повечето време. И че си изтървах мисълта. Да, там няма как да съм сам. То хора, то неща, сега някой то минава, поздравявате, да. И с персонала сме много близки, някакво като едно комюнити сме, но голяма част от... Чакай, че почнах да звуча като малумен, защото мисля 1000 неща. По-голяма част от времето си през деня особено прекарвам сам. Аз ходя там, закусвам сам, сам ли живееш? пия кафе сам, да. Пия кафе сам, нещо си сам, отивам да свърша онова, отивам да си измия колата, после на фитнес. Ако много често ходя сам на кино, може да отида после не да нямаш приятели и познати. Просто избираш да бъдеш сам. Да. Много приятели ли има, Наско? Не. Каква е разликата между приятел и познат? Защото много хора не се учат да я правят цял живот. И наричат познатите си приятели. Не съм достатъчно умен, за да дам хубава дефиниция. Мога да кажа нещо, което може би в момента е на дневен ред при мен и затова давам подобна дефиниция. Смятам, че приятел е някой, който истински се вълнува от това ти къде си, как си. Някой, който няма да направи или да каже нещо в твое отсъствие, което не би пред теб, на теб. Някой, който няма да ти се усмихва фалшиво. Някой, който ще ти бъде лоялен, ще ти пази някакви тайни, ако трябва. Ако сметне, че не е окей да ги пази, ще го обсъди с тебе. И ще блъсни по главата с канчето и ще ти обясни що. И някой, който когато имаш нужда истински, не когато се лигавиш, ще бъде там. Без значение сега сърбили го, болили го, дали е станал. станал ли е, направил си планове да ходи сега на ресторант ли.
Такива неща ми идват в главата. Мен толкова, примерно, не ме интересува, което е супер, защото аз примерно съм труден съм за понасене. Мен не ме интересува толкова някакви дребни неща, като ще ми пишеш ли, ще ми звъннеш ли. Да, подобен тип неща. Но Да, не дръбнеш, да. има едни такива работи, дето... Като ти е кофти, като се настрава да дора Не, да даже не завърши. като ти е кофти. Просто Да. генерално в важните моменти си там. Първо. Второ, лоялен си. Не знам как да го обясня. Аз съм твой човек и ние сме заедно и ако нещо има, всеки ще вземе токата. Да. Образно казано. Няма тук леко си взиня крак да подам на там, защото цята и нещо ми изнася или ми се струва удобно, или просто е тъй. Тия неща имам предвид. Виж, едното момиче те пита защо говориш толкова бавно. Аз смятам, че говориш доста по-бързо от Къде преди. да знам? Ти говориш доста по-бързо от преди. Може. Нямам представа. То аз вече имам травма с това нещо. Всеки път, като отида някъде на интервю или подкаст и после виждам долу, виждам ги предварително коментарите, то се е напушил, не знам си кой там. Някой потребява ли си наркотици въобще? Пробвал съм. Пробвал съм само трева. Да. Това па е друго най-тъпия не. наркотик на света. Те всички са тъпи. Те всичките са тъпи. Но Но иначе нето, затова пише това на тениската ми. Фък наркотици, дори съм Друсам само кючеци, да. много ми харесва. Това са едни тениски, деца, скоро ще пускам Айде да ми за пратиш хората. Ще ти на пратя, ютата, да, но всъщност. Ще правим нещо. колкото и да е странно, понеже изглеждам някакси хамав, пък и има такъв стереотип малко за хора с нашата професия. Да, музикантите, че Задължително вземате... си друсан Мата Хари Аз искам постоянно. да ти кажа, че аз съм Аз имала не барвам възможност- наркотици. Да, личи си. Имал съм възможност да общувам с повечето музиканти, изпълнители, артисти, благодарение на работата ми. Аз не съм виждала, в смисъл, ако те кажа тотално, че не съм виждала наркотици, ще излъжа, но да кажем 90% от случаите не съм виждала наркотици. Със сигурност не е толкова много, колкото хората Колкото си хората представят. си представят. Защо хората си представят, Ти че в аз този не- музикален бранш то се лее. Те се ходят с така, с подноса. С... Да, ами Защо това така си представят? просто, де да знам. Такъв образ се е развил за популярния човек. Може би. Какво мислиш за Особено- музикалния бранш? В момента Молец, Вирго, Роби, Тино, виж какво се случва, нещата почват някакси да се поразбуждат, ламята почва да става триглава, което не е лошо. Да. Да. Хубави неща се случват, според мен. Аз не че отделям толкова време да мисля за това. Не знам, някакси малко съм си като кон с капаци по грешния начин, в момента особено. Но мисля, че се случват хубави неща, да. Хората в момента много правят концерти или дори да не е голям концерт в арена. Правят собствени евенти, тия хора, които изборяваш. Има хора, които са готови да купуват билети. Това според мен е чудесно. Правят са албуми на последните години. Какво става с твой албум? Мъка. Що мъка? Я знам, що мъка. Трудно ми е. Гипсиран съм. Кой ще щупи гипса ми, кажи? Ти трябва да си. То Нямам няма кой да представа. мъка. Да, аз. Със сигурност аз. Трябва просто да. То колкото повече време минава, толкова по-здрав става този гипс. Сега ще го разрежеш с някой нож. Дано. Трион. Дано, Трябва да намериш защото- правилния трион. Дано, защото язък. И то не е Наистина язък. За мен е язък за хората. хората, дето още изобщо Ти се появяваш някъде. С Вирго имахте много хубаво парче. им се чака. Не им Наскоро. се чака. Не, Наистина. които все още така изпитват някакво изобщо вълнение за някаква моя музика. За мен това е егати комплимента.
Добре, ти сега, като ходиш по участие, ти си пееш твоите парчета. Имаш право да си пееш твоите парчета. Всичките. Естествено, Няма да. никакъв проблем с това. А какво друго пееш? Аз обичам да правя и чалгици. Обичам да пея Слави, обичам да пея Тонката. Тук там пял съм Сашо Роман на участие. Да. Измежду... Да, Сега ходиш ли на участие? да. Колко Ходя. често? Ами, различно. Да речем, да знам, 4-5 пъти, може би, средно. В някои месеци са били повече, примерно 6-7. Стигал съм до 10. Различно е. Тая слава, която всъщност те залива... Не са като в поп-фолка бройката с там е участие. зверски. Там е друго. 20. Ма да, аз и не искам. Това, Според аз не мен- знам как издържат на толкова много. Според мен не е хубаво това, дето го правят. Що? Защото става нещо друго за мен. Това вече не е... Така ще кажа. Аз смятам, че колкото и да си симпатичен и невероятен, аз като мога да видя 4 пъти в месеца на една и съща улица, Това е безинтересен, да. много може да те обичам, ма някакси спирам да се вълнувам толкова да те видя. Защото си по-лесно достъпен. Да, Един и се вид, получава една работа, отивам, защото аз си обичам кръчмица, чалгица, нали. Да. Няма да кажа, че ходя рядко на такива места, защото ще излъжа. И се получава една работа, където излиза прекрасен изпълнител на сцената и с сериозни песни. И виждаш как огромна порция от хората се държат с него. Езика им на тялото спрямо него е едно е радио. Фонова музика. Да. И тъй сгръбчи нещо си. Не е... И според мен това е именно защото ти ходиш в студентски град, пееш 4 пъти в един месец. На една Слънчев улица. бряг лятото също. Да. Ама- Според мен... Виж сега с тия концерти, според мен малко разминаха тия неща и това не е лошо, но пък в някакъв момент тия изпълнители трябва да се издържат на нас. Сега той е един клип, една песен, тя не струва малко пари. Така е. Сега, това, че Така е, ти имаш да. друг бизнес. При тебе може би нещата са малко по-различни. Може би си инвестирал някъде, може би нещо от някъде капе. Гледай сега, те половината имат такива хонорари, че ако са им 8-10 участията, прекрасно ще преживяват. Нищо, че не са 20. Добре, смяташ ли, че това е лакомия? Лакомия е грозна дума. Аз не мисля, че е лакомия. По-скоро е такъв автопилот, където давай да взимам докато има. Като се дава, взимай. Лакомия не е дума, която бих използвал. Не. По-скоро, че са натиснали педал. Да. И не му мислят толкова в това отношение. Защото машината така работи от тяхната страна. Какво най-много те е мотивирало през живота си да направиш хубава музика? Защото повечето хора казват раздяла, мъка. Не. Изобщо. В интерес на истината, аз съм правила най-хубавите ми неща, като съм след раздяла нещо разстрадам, маля, това ми е топа. И даже понякога нарочно съм се карала с гаджетата, нещо така да малко да направя, малко съм red flag, за да може малко така да направя нещо хубаво, креативно, но съм чувала, че ти си точно обратното. Да. На мен не ми действа добре. Аз не съм въоръжен с инструментите, може би като характер, за да се справям с кълта, когато съм заровен в нея. Затова трябва да имаш дисциплина, да можеш да се бориш със себе си. По-скоро трябва да имаш правилната пръчка, за да мога да се избуташ. Аз така ми е Да. Едно момиче спомена името на Мария Илиева. Това е една дълго коментирана тема. И виж колко години. 10 години ли минаха? Да, стъркано това е. Вие засичали ли сте с Мария Илиева след това? Между някога. не. Засичали сме се, така.
Като на филм мега кринч на два ескалатора, които се разминават единия Да, надолу, бе. другия нагоре. Като във филм. И? Да. Но тя беше с мъжа си, Мгм. май с едното си дете. И аз видях, видях, че е тя. Стъписах се, отместих поглед за момент. Докато за част от секундата, докато отмествах поглед, ми се стори, че тя пак в този момент вижда, нали, че съм аз. И после, пак за част от секундата, реших, че ще е тъпо да гледам напред. И се обърнах към тях. Тя не гледаше към мене, гледаше там, гледаше в телефона или в краката си. Мгм. Мъжа има погледна. Не мисля, че ме гледаш с много топли чувства. И аз от незнание какво направи и такъв се ухилих. Супер така дружелюбно, надявам се. Такъв стъписах се и от стъписване се ухилих накрая. Да, хората като сме нервни се усмихваме. Да, ма не беше така дървена нервна усмивка, ми леко детска, не знам. Не знам въобще откъде излезе това от мене. Да. Но това ми е засичанката с нея за Ама не ли сте толкова. комуникация някаква след? Не. Не. Абсурд. Нещо би ли казал? Бих и пожелал най-прекрасните неща на света. Тя според мен си ги има вече и се радвам за което. Да. Добре. За Big Brother искам малко да си поговорим. Не знам дали гледа сега този сезон. Не, Big Brother. много малко гледах. Попаднах само на някакви откъсчета по социалните мрежи на един изтарван. Да. Много... Да. Аз по този параграф искам да ти пусна едно гласово съобщение от един човек. Верно ли? Да, с който се свързах. Ти каква си клюкарка? Не съм клюкарка, казва се Лисица и то хитра. Не е лошо. Добре. Клюкарка. Клюкарка лошо дума, ще му убиеш. Не, чакай само да намеря, че то един ли е? Чакай да... Така... Ето го. Ще опитам и тук да ти го пратя, Ивеш, ако може. Секунда. Насе, привет. Надявам се си добре, но докато се видим да си раздуваме подробно, кажи ми, моля те, докъде стигна проекта с гинекологичния ти кабинет? Продължаваш ли да си заблуден относно това, кое е чушка и кое е пипер? Ох, Край. боже. И на последно място, не е и по важност, разбира се, Насе, дремна ли? Да, благодаря на Стефан. Между другото, тук е момента да го поканя на подкаст. Стефан, заповядай, Покани чакам го. те. Той е много готин човек, да. Аз съм била на гости. Айде сега да отговорим на въпроса на Стефан. Вие бяхте светата тройци там. Папи, ти, Стефан. Да. Докъде стигна с проекта на гинекологичния ти кабинет? На пауза е. Добре. На пауза е. Никой не ма гони, деца вика. Имам си го и не съм се отказал от това нещо. Със сигурност в някакъв момент ще продължа и по този път. Просто в момента се занимавам, така със сигурност не мога да кажа, че нямам какво да правя. Музиката, снакса, нали, усещам го като правилното нещо сега да се налея там и малко по-късен етап да се юрна пак. Да. Ти завърши всъщност. Да. Положи ли клетва? Да. Да. Край. Нещата завърших, заклех се. Закле се, да. Вучил, между другото, един от най-добрите гинеколози във Варна, така че ако има нещо. Да. Аз много обичам гинеколози. Добре. Това е друга тема на разговор. Втория... Довърши, ако искаш. Няма проблем, няма. Мисля, че казах достатъчно. Добре. Втората теза на Стефан, пиперка или чушка, искам да кажа, че това е пиперка. Пиперка. Кой казва чушка? Кой казва чушка?
Много хора казват чушка. Ние оня ден си говорихме с теб на тази тема, да. според мен е чушка. Ти казваш чушка. Напусни. Не може да казваш чушка. Не напускаш, имам работа. И любимия ми аргумент техен е, ами тогава как ще обясниш чушкопек? Това не ти ли звучи като Чакай някаква... да питаме хората в коментарите. Чушка или пиперка, казвате на пипера? Басирам се, че 80% може и нагоре ще напишат чушка. Дали? Да, аз имам такива наблюдения. Ама защо казват чушка? Чушката е малкото люто чушле. Да, и сега в крайна сметка това не ви ли звучи, хора, като някаква наша си думичка? Аз ти казах моя аргумент, кой е дето. Pepper. Да. Кажете ми на английски чушка, моля ви се. Ако не ми вярвате, влезте в Google Translate. Напишете Google Translate. От едната страна български, от другата страна къвто език искате. Напишете чушка и почвайте английски, испански, португалски, италиански, Знаеш как е на руски? патагонски. Искам така статистически да си направите една статистика. Какъв процент от различните езици, какви неща ви излизат и да си говорим пак. Някакси не ми се вярва целият свят да се е объркал, само вие тук да сте разбрали, че всъщност е чушка. Чушка. Да. Чушка, чушки. Някой вече като ми каже чушка се обиждам. Също и за стирката. Малко се обиждам. Като не знаят какво е стирка. Аз даже не знам как да му кажа другояче. Те му викат моп. Какъв нали? е то моп? Аз също знам стирка, Стирка защото моп е чужда дума. Ма тя е стирка чужда дума от хубаво, затова не бих спорил. Моп, стирка, който искате. Но пиперката. Пиперката е друга работа. Там може да се провери много лесно. Казах ви как. Да. Да. И последния, то не беше въпрос, но дръмнали. Я кажи сега за това дръмнали. Просто той винаги ме посрещаше, като се събудя с това. Дремнали? И по едно време почна да ми става смешно, просто като ми го каже. Да. Big Brother е страхотно приключение. Ти успя да го спечелиш. Това е доста трудно нещо. Той те нарича Стефан Дремещата пантера. Да, вярно. Да, Дремещата пантера. Дремнали. Да. Ти спечелени с табона, кой ги направи? Кътам си ги. Не дай, че сега с влизането на еврото вече автоматично са 50. Ама то минаха всъщност, ти си ги покарчил. Купих си гащи и чорапи. Ще много ги губя и ги късам. Къде инвестира парите Наско след ви, брада? Гащи и чорапи, ти казах. На кой не му трябват чорапи? Само се губят. Да. И се късат, не знам, много голям пръст ли имам. Много голям пръст имам. Това е уникално просто. Това е уникално. Би ли влязъл сега в Big Brother пак? И с кого би искал да влезеш? Или зависи от хонорара? Не знам да ти кажа. Айде бе. Има една част от мен, която го иска, заради тая пуста носталгия, с която, между другото, в момента 60% от маркетинга манипулира за всякакви продукти и неща. В момента носталгията е супер силен инструмент. Защото всички сме нещастни. Да, и защото... Не всички, но повечето хора. Да, това е една съвсем отделна тема, много мога да говоря по нея, но една част от мен иска заради носталгията. Друга част от мен не иска, защото това е едно изживяване, което поне с човека, който съм аз, влиза в много контра. На мен ми е трудно това. На мен ми беше трудно. Да. И не знам. Дед викаш ти, изобщо, за да почна да се замислям, трябва да ми кажат някаква хубава цифра. Защото сега няма да се правим на дръж ми шапката. Да се правим на 6 без 10. На всички ни трябва хлебец. Съгласна съм, но с кой би искал да влезеш вътре? Дай 3 популярни личности, избери си. Български. Дето бих искал да вляза с тях, с Стефан. Добре.
този човек е уникален. Толкова обичам да го слушам, да говори. Толкова може да научиш от него. По толкова интересен начин мисли. Такова хубаво чувство за хумор има. Поне по мой вкус. Аз обичам такова пиперливо, леко на ръба. Често прекрачващо граници. Даже за мен е яко. С него бих влязал. Някой друг... Ти да знам. Някой като него. Милко Калайджиев, според мен. Много ще е интересно. Да, бати Милко, се радвам. Да, да и още един. Някой политик. Политик ли? За Гомия да маланготи. Постоянно да се чудя какво става. Ти си манипулатор, но да се правиш. Доста добре си изигра играта. Така е, аз не съм отишъл да застана да се грижа за народа. И ти си прав. Абсолютно е така. Всички сме манипулатори в определени ситуации за разни неща. Има значение за какво? И възпитанието е манипулация. Така че. Тук има нужда от повече контекст, за да се съглася или да отхвърля, но... Добре, ще напиша есе на тема. Съчинение, интерпретативно. Да, задължително. Смяташ ли, че си плейбой или си по-скоро романтичния Ромео? Какъв е този въпрос? Не е писан с ChatGPT. Живота успя да ми покаже, че може би съм второто, или поне мога да бъда, защото аз бях убеден, че не съм изтъкан от тая прежда, а от другата. Синтетичната ли? Да. Но съм много щастлив, че видях, че мога и другото. И даже може би съм по-скоро второто. Макар, че твърде сладникаво, нали? Аз не съм много сладникав, но сега, ако погледнем архива и историята, си кажеш първото, защото аз, нали, ляк човек съм, човек на живота съм. Видял съм много. Но пък да. Не знам. Няма ли един мъж да е видял много, за да може да се е кротнал? Не е задължително изобщо. Аз имам една теория за мъжете, които така хойкат много, спят много, търсят женското внимание. Като пчеличка на тиченка, аз така им викам. Точно като и така ги събират като трофеи, все едно. Това са мъже, които просто имат нужда да се доказват, че са мъже постоянно, защото не са сигурни в себе си, че са истински мъже. Имат комплекси, несигурности, не харесват себе си и искам да си покажа, че съм мъж, защото всъщност не съм сигурен. Той иска да се валидира по някакъв начин, да. И аз съм човек, който спада в това число. Щом съм го правил. Сега вече съм доста по-различен от преди, което е странно, защото, нали, в момента съм доста така харесван от дамите. Пишат ли си много? Да, пишат Закачката. ми. Което е огромен комплимент, между другото. Никога не би го казал с някаква негативна нотка. Но да, просто е иронично, че точно в момента аз как да кажа, ти решаваш да не се възползваш от не процедирам по онзи начин, както цял живот съм процедирал. Да. Но пак си го търся много. В смисъл, усещам как се галя с това. По-скоро мъжкото ти его, според мен. Не го изконсумирам така, както преди, постоянно взима и до край. Но усещам както, това не е много яко да го кажа пред камера, но
понеже не съм сигурен в себе си, не се харесвам, имам комплекси, не се считам за истински мъж, явно. И се опитвам да си запълня тая дупка с това как е такова женско внимание. Някой флирт, някаква закачка, флиртуванка. Кой мъж не обича малко да получава женско внимание? Дори да не стигаш до секса. Ние не говорим само да стигнеш до края, нали? Защото според мен в момента жените малко са станали прекалено, как да кажа, да не ги обидя. Похотливи. Директни. Да. Доста. Прекалено похотливи. Питах, виж, хората дали би правил секс на първа среща, сега би ли правил секс на първа среща? Сега? Зависи каква е срещата. Не сега конкретно, въпрос е по принцип би ли правил? Да. Тотално. И това би ли те отблъснало в една жена? Не искам да го казвам, но по такъв начин работи явно съзнанието ни, че най-вероятно да. Просто подсъзнателно ще те сложа в една друга графа. Да. Не е невъзможно да те върна обратно в тази и графата е чисто, ако трябва да дам някакви категории на двете графи, те са по отношение на това дали нещо вътре в мен ще преследва по-сериозните и дълбоки взаимоотношения помежду ни. Графата вдясно е почти автоматично отписване, че няма да ме накараш да те подгоня и да се надявам и да планирам, да си мисля, да работя усилено върху това. Лявата графа е обратното. Да. Така че по-скоро просто това те премества в дясната графа. Не е невъзможно да се върнеш обратно в лявата. Нали не съм конска паци, то от тебе си зависи, но пък съм човек, който е широко скроен. Случва ли ти се от секс на първа среща да се случат сериозни отношения? Не. И на мен. Никога. В смисъл, това много рядко се случва. Мисля, че е нормално до голяма степен. Да кажем, че по-скоро си избрал да си пиеш инстантното кафе веднъж, отколкото да си купиш кафе машината. Нещо в такъв тип е. Публичността във връзките, имаше публична връзка ти, сега би ли направил същото? Въпреки че не ви беше много публичен. Вие не казахте, ние сме заедно 100%, не качвахте снимки заедно. Не казахме. Не си направихте общ фейсбук профил, който ние всички чакахме. Но... Wow. Ти представя, аз имам едни познати. Мария и Иван Иванови. И аз като пиша на Мария и Иван, не знам на кой пиша, на Мария или на Иван. Така че малко too much for me. Да, малко е too much. Юли, очаквам да си направиш общ профил с новото ти гадже. Тогава ще те уволня. Да. Кажи сега за публичността на връзките. Според мен това не е хубаво нещо. Не смятам, че трябва да се вглъбяваш в това да се криеш, защото това вече пак отива в нещо, което е нездравословно според мен. Но, така да кажа, дискретно. Без много да се тръби, показности, неща. Просто хората сме такива, че според мен е вярно това шибано клише, че щастието обича тишината. Просто давкачи сме, клюкари сме, интриганти сме, лъжци сме. Той има и лоша енергия сега, особено когато... Аз сега виж такива неща, аз съм малко по-ориентиран в друга посока. Ти си прагматик, да, нормално. Все пак си завършил медицина. Но да. Просто хората са говна. Не всички. Сме говна. Не всички са. Всички сме говна. Не е вярно. Добре. Някои са по-малки говна. Аз познавам хора, които не са говна. Аз познавам хора, които не са говна. Нека да не категоризирам. Но все пак, да. Да. Не е хубаво да те знаят много. Някой ще ти разбърка супичката. Да, но от друга страна пък и да се криеш ли, бе? Не да се криеш като параноик. Какво да ходите някъде на тайни не говоря за това. Само да си резервира от целия ресторант само за вас. Не говоря за това. Да. Но разбрах какво имаш предвид. Да. Да, но трудно, когато сте популярни личности.
Как да Да. стане? Няма как да стане, но доколкото можем да се пазим. Да. Би ли си хванал пак гадже от тия среди? Де да знам. То да не кажеш никога. Че като кажеш никога... Не, глупости. Да. Не, що? Има си минусите. От коя професия няма минуси да си хванеш? Няма. Що? Защото ти си секна. Що не се изсекна тук на картината? Да. Би ли си хванал гадже пак от тия среди? Ако така се случи, да. Излизаш ли сега с някой? Имаш ли гадже? Не. Не. Колко време след връзка според теб можем да влезем в следващата? Не мисля, че има формула. Много зависи от това как... Зависи Смяташ, как че е. има точна формула? Не. За изчисление. Аз имах 7 годишна връзка, 3 години по-късно само гради. Да. Да. Много зависи как се е случило, какви са ви били взаимоотношенията. Изобщо как сте съществували заедно и защо сте се разделили, как сте се разделили. След като сте се разделили, какво се случва между вас? Какви са ви отношенията? Може ли да има отношения след като се разделиш с някой? Зависи за какви отношения говориш. Приятелски. Но трябва да мине някакво време, да, за да е чисто реално приятелство. Защото иначе според мен единия се надява. Mm-hmm. Или двамата се надяват. Mm-hmm. Да. И почваш да се объркваш, защото ти попадаш в един някаква такава като цикличност има в нещата. Да. И почваш нито ти да може да си намериш някой, нито другия човек да може да си намери някой и става мацано дупе, което не е много хубаво. Мацано дупе. Да. Много хубаво, не е хубаво. Как преживява Наско раздели? Аз знам, че преди Big Brother си имал тежка раздяла. Да. Тогава бях много различен. Тогава бях спокоен, уравновесен, уверен до голяма степен. Сега съм друго нещо. Сега не съм оня. Има и много неща, в които съм се подобрил. Неминуемо. Но в едни такива отношения, които изброих току-що, тогава бях много по-здраво копеле. Арбаб. Перде. А сега? Сега съм халка. Кекав. Не съм уверен в себе си изобщо. Не умея толкова добре да се справям. Добре, от какво се породи от това? Не знам. От теб ли си или от някой друг? От мен си. Просто защото понякога срещаме някакви хора в живота ни, които несъзнателно. От мен си. От теб си. От поредица от някакви взимане на някакви тъпи решения или невзимане на никакви решения. Така става, според мен. Кой може да те излекува? Аз. А любовта не може ли? Не мисля. Много е грешно, според мен, да се надяваме появата на друг човек да ни реши нашите проблеми. И да наоправи. Ако ти не обичаш себе си, няма да можеш пълноценно и адекватно да обичаш някой друг. Ако любовта е химия, каква е формулата? Формулата не е константа. Формулата за всеки е различна и се променя. За теб каква е формулата? Нямам идея. Може би за мен няма. Не е така. Мислиш ли? Знаеш колко пъти... Ти просто не ме познаваш за това.
Любовта рано или късно ни намира, точно когато сме неподготвени, така че... Тя и да ме намери, ще избяга. Не си чак толкова страшен, стига сега. Ти така го каза, все едно си Волдеморт. Ами това е истината за мен. И не е само любовта. Говоря и за всички важни хора в живота ми, които са били или са по един или друг начин, по една или друга причина са се дистанцирали от мен в някакъв момент. Малко или много, някои тотално са ме зачеркнали, други не са ме зачеркнали, но не е каквото беше. Какво се дължи това? На мен. Добре, де. Имаше един период, в който бях такъв срещу всички, вие сте таки. Ако аз в момента не преувеличавам, не съм тук не съм влязал в някакво самосъжаление, просто това са фактите. Фактите са, че всички мои, дето са били и сме били бягат. Или леко се дръпват, или бягат, или тотален хикс, или просто сме... виждаш как просто спираш да бъдеш това за тях. Или поне почват да им е... То е по етапи. Аз вече мисля, че мога да напиша книга за някакво леко опътване. Що не почнеш да напиша една книга? Виждаш как почва да им е трудно да ти останат в живота. Което, ако всички в твоя живот стигнат до там, в кого е проблема? Във всички или в тебе? Естествено, че в тебе. Добре, ти кога се превърна от брашлян в тамян? Кога стана тая промяна в тебе? Въобще не знам. Това според мен не е нещо, което е така. То е като да се опиташ да кажеш кога точно е станало тъмно в небето. Опитвала ли се? Гледаш залеза и посочи ми момента, в който стана тъмно. Не ли усети в сумрак тогава? Явно не. Но е факт. И на мен това ми е голяма болка в момента. Между другото. Това ми е едно от нещата, дето най-много ме тровят, защото така става, че де да знам. На никого не си на някой трябва да си най-добрия приятел, там нещо си. Всеки си има някой, дето без него не може. Дали ние тук сме най-добри приятели, винаги ще се чуем, ще правим това, като правя нещо ще кажа, като има нещо ще потърся, като ти си ми те са си те са си Аз на всеки съм някого, ма на никого не съм А на тебе кой ти е Между другото, важно е да вметна. Сега тук родителите ги изключвам, защото родителите, ясно, че винаги ще си им На мен кой ми е Да. Трудно ми е да ти кажа, но живота по принцип преди известно време ми прати един човек, Кристиян се казва. Той ми е така много важен. Вие с него всъщност сте направили снакс. Да. Той и жена му. В момента обективно, аз така лично за себе си бих казал, че те са. Но първо аз напоследък виждам и усещам, честно казано, как и на тях почва да им става трудно да ме понасят. Виждам дежаву. Виждам историята да се повтаря. Виждам как явно аз съм това и така става при мен. Виждам как даже и да искат да ми останат. По-скоро го приеми като цетка. Но и
Друго нещо важно. Аз на тях и на него не съм мунай. И това не го казвам като да е нещо лошо, защото той има приятели от едно време, нали, близки. Той не е като мен да се е изгубил всичките приятели преди. И нали, аз на него не съм мунай. Което е абсолютно файн. Въпросът е, че почвам да виждам как им е трудно и на тях да харесват Наско. Което говори много. Крещи за това аз къв съм. И после хората ми викат, ти не, за колко говориш така за себе си. Ние просто не ме познавате. И ако всички бягат, значи аз съм прав. Нали? Ти докато продължаваш да го повтаряш, няма да има никаква... Сигурно. Ти по-добре знаеш от всички около теб. Някога прощава ли си изневяра? Чакай да си помисля сега. Ще кажа да. Най-първата ми приятелка така по-сериозна ми беше направила едни работи. И простих, и не простих. И по-късно в живота съм се случвали някакви неща, но да, но не се чувствам вещ и компетентен в този въпрос. Прощава ли са ти на тебе изневяра? Да. Смяташ ли, че такова нещо може да се прости, по принцип? Смятам, че да. Хората създадени ли сме да бъдем моногамни? По природа, на най-първично ниво, да. Мисля, че не. Но пък там идва огромния ключов момент, че на нас ни е даден този тук голям мозък и съзнание и способност за рационална мисъл. То там вече идва ключовото. Няма някой, дето не му е шавнало окото на някъде. Ма истински щастливите успешни истории за връзки, бракове и семейства идват от тия, дето се чувстват отговорни към човека от среща, уважават го и ценят това, което те имат. И просто няма да си позволят. Mm-hmm. Мисля, че от там идва. Точно собственият ти... Собствената ти бариера да се спреш. Да, то е отговорност. То е работа. То не е за мен любовта, не е пеперотки, кончета и понита и така те обичам, че направо нищо друго не виждам и не чувам. То е да полагаш усилия всеки ден за вас. За тебе, за нея, за вас. И да се отнасяш отговорно към това, към тая връзка. Трудна работа е любовта. Виж колко сме, според мен сме много глупави хората, защото... Аз със сигурност. Любовта е много семпло нещо, а ние си усложняваме супер много. Винаги. Да. Винаги. Имаме една рубрика, която се казва Облачно съсивка. В нея разни хора ни споделят... Ти не си ми гледал подкаста, не се прави. Гледал съм. Някои, които са ми интересни. Не, нормално. То по 2 часа кой държи. Но облачно съсивка някакви хора ни споделят проблемите си. Ние с теб тук ще се опитаме да дискутираме. Като искаме да кажем, че не сме терапевти. Ето тук ще излезе с графичен елемент. С моите графичен дизайнери ще ми добавят облачно съсивка @mail.bg. Можете вие да споделите абсолютно анонимно. Но сега, тук ни пише едно момче, което е на 17 години и много обичал някоя момиче и са били 6 месеца заедно. Вече над година и половина преследвам. Подарява ми цветя всеки петък. Виж колко сладко. Всеки петък. Но тя на следващия ден ги изхвърля. Да продължавам ли да се боря за нея или не?
Били са 6 месеца заедно. Да, и той година После и се половина вече... разделят. Да. И той година и половина всеки петък и подарява цветя и тя ги изхвърля. Да. Какво да му кажем на това момче на 17 години? Милия. Ами, Не, да. Града. какво да му кажем? На сила хубост не става. И е важно сега тук не живеем в някаква приказка. В живота такава ситуация означава просто, че трябва да спреш. Да помислиш за себе си. Все пак. Тя, дамата, очевидно не желае. Ще да е видно вече отдавна. Какво и тикаш в гърлото с лъжицата, аз попара. Тръгвай си. Да. Аз мисля, че няма какво да добавя. По-скоро бих му казала да се концентрира в себе си и да опита да не се обсебва от каквото и да било в живота си. Защото това граничи с обсебване. Има моменти, когато любовта става токсична, тромава, обсебваща. Тя почва да ти е като раница с камъни в някакъв момент. Се чуеш как да мъкнеш. Така че това не е любов. Първо. Да. Това е едностранно чувство. Случва ли ти се да е едностранно? Само ти да обичаш, а момичето да не обича. Голяма града. Да. И какво правиш такъв момент, ми кажи? Ами, тежко е, защото трябва да вземеш някакви рационални решения, а пък емоцията по дефиниция е ирационална. И е много трудно двете неща да... Хикс. Да. Трудно рационалното е да кажеш хубаво, добре, какво да направим. И да тръгнеш колкото и да си кажеш какво такова. Си позволя сега да ми е тъжно, ама дай да не се завъртам цялото съзнание и да дефинирам себе си на база на това, че примерно някой ме отхвърлил или всякакви такива неща. Обаче емоцията, тя не чува. Ние сме емоционални създания, за съжаление. А що за съжаление? Мое е огромно. Защото е много по-лесна и чиста работа, ако си рационално създание, а не емоционално. Да, но пък тогава няма да има изкуство. Тогава ще чака да се взимат. Какво няма да има? Няма да има изкуство, според мен. И много може други би неща. Справа? Пак ще да има, но нямаше да е наситено с това, с тази емоция, което ще го направи нямаше различно. Да има ни слънчогледи, ни Версай, ни нищо. Не, така е. Така е, абсолютно така. Кой е най-големият лек за разбитото сърце, Наско? Дай да дадем на тия хора на един лайфхак. За действието. Времето лекувало. Ако не правиш нищо, времето не лекува. Действието лекува. Действието променя всичко. Просто не дей да правиш едно... Идей да не правиш нищо. Не знам, оплетах се. Но да. Ма какво действие? Това. Просто. Действай. Да, бъди активен, бъди деен. Работа, хобита, нещо. Намери нещо, което да правиш. Нещо, което да те кара да се чувстваш продуктивен и полезен. Кой е най-големият лек за твоето разбито сърце? 22 и 22, пожелай си нещо. No, баба, it's for Schultz. Да. Кой е най-големият лек за твоето сърце? За моето сърце? Не знам. Действието. Трябва да го намерим. То моето сърце, знам, че изглежда си едно, съм извънземно, но е същото като вашето. Айде сега. Къде си ми пратил снимки, Юци? Сега ето иди, че ми покажеш стари снимки. Снимчици трябва да ти покажем. Мале, внимай, само ко ще извадиш. Той ти е изкарал така, че... Ще много кринжвам. Кринжваш ли? Брат за брата ли си? Първата снимка е ето тази. Вижте. Я разкажи каква е историята за тази снимка. Това е братовчетка ми. Първата ми братовчетка. Сисито. Сисито? Знаеш. Аз нямам братя и сестри, на мен тя ми беше като сестра, като израствахме. Тя по-голяма ли от тебе? 1 година, да. Да. И
моя спомен поне е такъв. Много често си гостувахме един на друг. Примерно аз ще отида от тях да спя няколко дни или там седмица, не знам, не помня. Тя при мен ще дойде. И си бяхме големи дружки. Много се карахме. Но, нали, точно, нормално, да, тя ми беше моята Чувате ли се с сестричка. нея? Рядко. Аз не съм от... Ние, така нашата фамилия, да кажа, Мгм. почти изцяло. Мгм. Няма да включа майка ми в това число. Ние не сме от дай да те чуя тайп в хора. Да, Да, разбрах. но си знаем. Но брат за брат. Да, Втората това е... снимка. Добре. Готов ли си? Мале. Не съм готов. Бе, Готов е! Аш, Кое е това патрон. момче? Ел патрон. знаеш. Готин си, да. Ами, това е, не знам кога е. На някакъв мой рожден ден, предполагам. Виждам с газовата печка отзаде. Човек гърми. Много си добре. Да, малкия Не си снацк. на рождения ти ден, на 31.12. Това е на нова Те е година. на нова година. Аз Пише съм ли коя година? наблюдателна. Пише ли коя година? Или не пише? 31.12. само пише, което означава, че не е рождения ти ден. Да, така е. 10 дни по-рано имаш. Ако е... Не знам, защото 2004 ми се върти в главата. Ако е Ел тогава, патрон. чупих. Баща ми каза да щупя една чиния в краката на един негов приятел и аз се щупих. На кръчмата на там. Да. А ти с каква музика си израснал? Де да знам. С всяко. Всякаква. Не е било Да. нещо конкретно. Добре, третата снимка. Шит! Светата Троица. Светата Троица. Голям Чувате ли се? спомен. Рядко се всички? чуваме. Аз не съм Да, от тези, ти, да. много се чуват. Разбрах. Но Да. папи ми е сърдит. Що? Баже, аз не знам що. Ами С попитай. Стевчо сме супер. Аз Стевчо пак обожавам го. За мен този човек е... Да. Аз папи, чуйте се. Не бе, хора. знам. Ма бъдете му, бъди му Аз се, се де. пробвах тогава. Той нещо ми беше написал. Нас трябва да говорим. Очевидно трябва да говорим. Спомням си тогава, Стефан ми беше казал, папи нещо смята, че... Папи си мислеше, че аз съм му сърдит. Така беше. И той ми беше писал, обаче аз тогава бях на някаква... Снимах клип, имах участие, поредица, такива летни, Слънчака, Свети Влас и трябваше да довърша на това не сам аз имам една песен. Да. Монтажа там с Аверти, междувременно сме на една компаника, 3-4 момчета. И примерно му се включих след няколко дена чак. Пък явно, нали, той и беше ми извънял. Може би искал успешно да говорим нещо. Да. И повече не можа да се свържа с него. От тогава? Да. Ева. Стига, това е много време. Не знам, мен приятелка не ми се е сърдила толкова дълго. Папи не знам какво става, братле. Папи, Ма бъди той му си се, знае. моля те, стига сега. Това не е сериозно. Поне да знаеш за какво ти си сърди. Да се вика. Еми, Да. Ами, случват се такива неща. случват се така. Понякога- Нали знаеш, аз, нали ти казах, че всички бегат от мен. Да е така. Майка ти няма да изпеха. Поне една Да, аз жена. това казах, родителите Да, ги една жена изключвам. ще ти остане. Те нямат Forever. избор. Не, ами, не е вярно. Каква Винаги жена има- ще остане? Майка ти. Добре. Да. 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 Готов ли си за блиц? Между другото, след блица може да ми зарадеш въпрос, давам ти възможност. Винаги на моите гости давам възможност да ми зарадат по един въпрос, така че помисли си. Смятам, че ще бъдеш иновативен. Една година без музика или една година без Инстаграм? Една година без Инстаграм. Добре. Хубав секс с луда жена или скучен, но с послушна? Хубав секс, луда жена. Нормално. Вечна слава или вечен живот? Вечен живот. И какво ще правиш? Ти ще останеш сам тогава 100%. Ще правя, не ви ли е интересно, какво ще стане с този свят? Ще останеш сам. Много ма е яд, че няма... Аз без това съм сам. Да. Много ми е интересно да видя какво ще стане със света. Ще свърши. Искаш да видиш края ли? Не,
Не конкретно края. Тук какво става? Това как се развива? Онова как се развива? Какво ще се окаже? Какъв ще е живота след 100 години? Как ще гледат на сегашното време? Как ще го разказват? След 200, това е толкова години история, която аз ще пропусна, защото съм едно жалко човешко същество, е тук за една троха време. Това много ме дразни. За кого ми е тая вечна слава? Какво да правя с нея? Да, и ти си. И аз бих избрала вечен живот тук, да. Много или малко приятели? Малко приятели. Ако са много, почти със сигурност си сбъркал. Така е. Море или планина? Сега, като един варенец, няма много как да жълче. ни кажа море, обаче толкова обичам планина, че не можеш си представиш. Обожавам в Родопите да ходя. Мале, аз Родопите. Топ. Широка лъка, стойките, Смолян, Пампорово, направо там. Обожавам. Обожавам. И през лятото, и през зимата обичам планина. Това е мед за душата. Родопите са много Михлем. свещено място. Секс на кино в асансьор или на задната седелка? Секс навсякъде. Жега ли щото? Жегичка, ба. Да, ясно вече. Руса или черна? Каквото и е кеф. Дупе или гърди? Дупи. Висок? Дупи. Дупи. Какво ме интересуват тия цици, като има дупи? Да, не, така е, да. Има хубаво дупи. Топ. Цици ще се сложат. Висока или ниска? Ниска, за кой ми е висока? Добре. Опер Чочев или Ивка Бейбе? Ивка Бейбе. Що сме Варна ли? Да. Не. Да. На мен Авир Чочев ми е малко странен, ако трябва да съм честен. Благодаря ти, че го каза най-сетне. Така имам чувство, че е много добър в това да е популист. Сега сигурно ще ме нахейтят, защото той наскоро спечели народната любов. Обаче аз нещо имам чувство, че не казвам, че е лош тип, ама има една поза там, дето я надушвам някаква, бе. Пичага е, ама има и щипчица отгоре, дето не е аперка. Надушвам та, братли. Ти си като хрътка. Да. Като хрътка си. Благодаря ти, Неско, за мен наистина беше огромно удоволствие. Благодаря, че си отделил от времето и че си тук. Имаш ли въпрос към мен? Ай, сега вече почвам да се притеснявам. Най-мраза някой ми зададе въпрос. Кажи ми 3 разлики между в теб, между версията ти сега и преди 5 години. О, че хубаво, браво. Добре, ами преди 5 години бях с желанието да имам достатъчно слава, че да мога да правя каквото пожелая. Сега искам да имам достатъчно пари, че да мога да имам такъв екип, в който да се издържа само от мен и да творим заедно, да оставим следа заедно. Преди 5 години нямах търпение да кажа думата секси и всички да ме слушат и да мога да призова очите да ме гледат. А сега нямам търпение да призова очите да ме гледат, обаче да им отворя ушите. Колко философски се изкарах. Браво! Не е лошо. И 3 ли каза? Mm-hmm. И третата, остарявам много красиво. Наистина остарявам много красиво. Ти не остаряваш? Помъдрявам, да. Аз съм като уискито. Като бях малка, бях решила, че искам да сложа всички видове хиалурон, ботокс, брадички. И сега всъщност искам да ти кажа, че аз си махнах всичко. Yeah. Да, имам само ринопластика, просто защото Браво. всичко си махнах и се чувствам много по-добре, така че момичета, внимавайте какво и къде си слагате. Кот ти е кеф. Да. Днеска много ми беше приятно. Оставям всички социални мрежи долу в описанието. Надявам се да ви е било интересно. И не твърде мудно и бавно. Не беше мудно и бавно. Аз искам да ти пожелая до края на другата година
къщата ти да се превърне в дом. За това да се случи има само един вариант и не мисля, че ще стане. Никой не казва и не. Не казва и не. Пожелай нещо на хората, това е твоята камера. Да им пожелая нещо. Да, каквото решиш. Хора, не бъдете като Наско, моля. От Господ здраве, от мен на здраве. Чао!